2020 година за община Крушаре? Беше трудна, но успешна, като имам предвид, като казвам успешна, че реализирахме това, което като инвестиционно намерение проектите в самата община. А иначе беше трудна, както за вече за целия свят, с, във връзка с тази пандемия, трудност от... В финансово отношение, както и общината? В финансово отношение общината стои много добре. Нямаме никакви задължения. Нашите приходи са около 1 милион, от собствените приходи са около 1 милион, от които някъде половината са от наем на земя, на пасища, на мери и полски пътища, които предоставяме. Но знаете, че освен, че сушата, освен пандемията, тази година налегна и сушата. Нашите арендатори имаха малко закъснение с плащанията. Даже още имаме, но сме се договорили с тях кога да плащат. И тази разлика, която се получава от приходите, от наема на земята и до сега полските пътища, които очертават, те са общинска собственост, са ги плащали преди нова година, но сега вече след нова година ги плащат масово заради трудната финансова година за тях. Можем ли да кажем в процентно изражение каква е събираемостта? Значи, с цифри мога да ви кажа, имахме предвидени собствени приходи да съберем около 1 077 000, пък сме събрали 955 500. Казах ви пак, разликата се получава от наема на земя, която закъсняха нашите арендатори. Една част платиха след нова година, сега още имаме да събираме. Имаме оговорка на, като получат втората част от субсидията април месец да се издължат. И другата разлика идва от полските пътища, които им предоставяме. Сега, нали, предстои очертаване. Сега в момента, даже днеска пред мен минаха около 2-3 договора на сума около 3500-4000. Събираемостта ви на данъците и местните такси? Събираемостта на данъците и местните такси. И добре, събрахме това, което е. Малко куцаме в таксата за битови отпадъци. Получава се, даже съм изискал справка за годините, ние предвиждаме около в бюджета толкова реалния разход с всичките там отчисления, дето плащаме за РИОСВ. Фактически в МОСВ предвиждаме годишно около 82 500, но до сега сме стигнали най-високата цифра около 63 000-65 000. Там малко куцат нещата, но имаме недобори, понеже има такива фирми, които вече са фалирали. Например, ще ви кажа една мелница, която от много години, аз както съм в общината от 2007 година, не съм виждал да работи. Те имат, техните партиди не са закрити, имат 86 000 лева задължения, но те реално не съществуват. Ето, от такива фирми имаме недобори, съм наредил да ги изкараме, които вече наистина като ги няма, тези недобори да ги изчистим. А предприели ли сте някакво преследване също тия хора, смисъл? Да. Но... чрез съдия, да, предприели сме и значи пращаме покани. Вече който не плаща и отива при съдия изпълнител. Няколко съм вече подписал за при съдия изпълнител да отидат документите. Какви параметрите на новия бюджет? Има ли завишение спрямо предходната година? Да, има във всички пера завишение пред предходната година. Общата субсидия за 2020 година е била 3 млн. 195 хиляди. Сега е 3 млн. 791 хиляди. Изравнителната субсидия миналата година за 20-та година е била 576 000, сега е 581 000. За зимното поддържане било 130 000 миналата година, сега са 144 700. Капиталовите ни разходи, които ни предоставя държавния бюджет, миналата година са били 553 000, сега са 625 000. Отделно за общодържавните служби, миналата година издръжката е била за общодържавните служби 735 900, тази година в бюджета са 889 100. Навсякъде има завишение около
120%, 110%, 126% и така. Предизвикателен интерес обаче с едно ваше предложение и съответно гласуване в Общински съвет, още преди да е приемат бюджета. Защо предложихте още преди приемането на бюджета завишение на заплатите в администрацията? Вижте сега. Значи, заплатите в Общинска администрация са... не се предлагат в Общинския съвет. По моя заповед всички заплати в Общинска администрация от 1 януари са актуализирани и са завишени. Какво е администрация? Имам предвид кметове, кметски наместници? За кметските наместници също с заповед става за увеличението на заплатите, а пък за кметовете и за общинския кмет чрез общинската сесия. Значи, с заповед съм завишил всички заплати в Общинска администрация от 15 до 20%. Ето ще ви кажа в цифри. Миналата година средствата за кметовете, сега говорим за кметовете, са били за цялата година, бюджета бил 260 600. Сега бюджета, който ни го предоставят за заплати на кметовете и за осигуровки, е 291 200. И по закон за местната администрация, закона за местната администрация от 2003 година е вменено, кмета на общината предлага заплатите в Общинския съвет и те го одобряват. И във връзка с това, че да не са ощетени тук в общината, аз съм от 2007 година, виждал съм годините, когато кметовете са ощетени. Например, се увеличават заплатите в Общинска администрация, на кметовете се увеличават чак април-май месец, въпреки че средствата ги има и предоставени. По тази причина съм решил, още преди да приемем бюджета, да няма... Ако не бяхме ги гласували януари месец, ако гласуваме в феврари, техните заплати съответно се увеличават от 1 февраря, не мога да се върне назад от 1 януари. И затова така го предложихме на предишната сесия. И все пак са заплата от 3720 лева, най-високата, както знаете, в областта на всички. Да, така се получи, да. Добре, обяснете ли с какви мотиви? Как с... С какви мотиви предложихте на общинския? Значи аз съм дополучал, моята заплата е била 3100. Аз съм завишил на всички общински... Моята трябва да е реципрочна на администрацията. Аз съм ги завишил заплатите на всички от 15 до 20% на ръководните, на заместник кметовете, на директор на дирекции, на главен щовател, всичките по 20%. И мисля, че заплата на кмета трябва да отговаря на неговите ангажименти, на неговите решения, които трябва да ги взима независим да е. И във връзка с заплатите в общинска администрация да е реципрочна. Какъв е средният доход на един човек от населението в общината? И това не го знам. Нямам представа. Добре, какви са основните проблеми в общината? Основният проблем в общината е безработицата. Какъв е процентът на безработните? Като численост, вчера имах посещение министъра на труда и социалната политика беше така. И направихме така извадка. Около 200 човека има регистрирано в бюрото по труда. Макар че нали, тя вика в другите общини нали, закриват временно предприятия заради COVID-а. Ние нямаме тук предприятия, нямаме. Нашите хора се занимават единствено в областта на земеделието. И в много малка част остана животновъдство. Нямаме такива предприятия, нямаме туризъм. На територията на общината имаше един хотел. И там местни хора ни работиха на Абрит и мисля, че имаме една къща за гости в Тедерик, но там няма голяма заетост и от пандемията нямаме безработици. Това е традиционното. 200 човека има регистрирани бюрото по труда като безработни. Това като процентно отношение колко е? Като процентно отношение от... Добре, спрямо предходни години тези 200 души малко или много са? И те в такъв диапазон се движи, които са регистрирани в бюрото по труда. Не са малко, но това е обстановката в общината. Инфраструктурата. Инфраструктурата. Финалната програма тази година, какви средства заделяте и за какво? Значи инфраструктурата
Ние сме една от малките общини, които могат да се похвалят с добра инфраструктура. Значи общинската пътна мрежа в общината е четвъртокласната общинска пътна мрежа в общината е 60 км. От тези 60 км вече 40 км са 35 км, 40 км са рехабилитирани и тази година направихме 5 км и половина на път, основен ремонт. Не е рехабилитация, основен ремонт. Остана един път от Телерик, село Телерик до Александрия, 10 км и половина, но за там имаме проект, беше в селски райони, поради недостиг на средства не беше финансиран. Ще търсим начини да за финансиране на този проект. Пътната инфраструктура е добре. Значи мога да ви кажа, че една от най-малките общини, които могат да се похвалят, ние сме направили много асфалтиране в уличната мрежа. С какви средства? Средства с от министерски постановления на правителството сме получавали, нали, след наши искания сме получавали такива постановления и сме направили. Инфраструктурата ни в много добро отношение, мога да кажа. С ВИК имате ли проблеми? ВИК инфраструктурата как е? Защото в цялата област... ВИК имаме проблеми, да, ако кажа, че нямаме проблеми, ще ви излъжа. Имаме проблеми, даже в момента се опитваме от миналата година насам, имаме един проект, общината кандидатства, за рехабилитация на водопровод от село Лозенец до село Северци. И сега последни документи, ония ден ги пратихме. Вчера имам така малко добра новина, че може да бъде финансирано. Ние се опитваме сега, в момента приключваме един проект, ще го отчетем по 7-2 от селски райони, за подмяна на водопроводна мрежа в населени места. 13 км сме подновили, като частта, която е в самия общински център, 4 км е и нацяло е асфалтирана. Просто програмата е такава, където е най-мащабното това водеща фактически се явява самия център и така. Водоподаването ритмично ли е във всички села? Да ви кажа, имахме оплакване в това село Северци, но намериха май начин. Те сега ги направиха Лозенец и Северци, ги отделиха май към Добричка и даже оня ден имах среща с управител на ВИК, каза, че обратно от Крагулево вече Северци може да получава вода, че вика, тъй, че няма да има проблеми. Транспортът. Редобен ли? Има ли транспорт? Има транспорт, да. Има транспорт. Колко фирми се грижат за това? Само една фирма, пътнически превози, имат фирми, но знаете, транспорта е трагично, понеже има много нелегални таксита и сега като излезе там, сигурно има 4-5 човека чакат да качват хора, да ги возят. Ние не може ги спрем и полицията не може ги спре. Снабдяването на хората има ли достатъчно аптеки? Аптеки в територията на общината няма аптека, има една аптека от тях, като другира работи, но мисля, че нали, и хората са доволни, взимат рецептурни книжки и ги снабдяват хората с лекарства. Доктор Симеонов има GP, той на него сме дали аптеката. Съумява ли само един човек, обаче в предположение, че знаем всички, че по селата на населението е застаряващо, сравнително... Мисля, че съумява, защото с аптеките малко е труден въпрос. Аз самия, като бях и заместник кмет, да, тогава инцинирахме, имах ме среща чрез познати, се добрахме до Марешки, тогава имахме среща с неговия изпълнителен директор, тя е една жена от Пловдив. Имахме тогава дом за деца, най-големия дом. И имаме ние тук дом за стари хора в село Добри. Имаме и защитени жилища, доколкото. Имаме и защитени жилища, но тогава още нямаше защитени жилища. Казахме, че тези двата дома, нали, населението ще търгуват от вашата аптека само и нали, на минимална цена. Ние мисля, че 20 лева или 30 лева ли беше цената на наема на аптеката, тя, защото помещението е общинско.
Те направиха сметки, казаха, не можем да отделим за вас такъв фармацевт магистър, вика са изискванията, не можем и така. Но в момента мисля, че добре се справя доктора с тази аптека. Тя сестра, има сестра, която работи при него, тя отваря аптеката, има работно време, това е. Дойдоха, отвориха една аптека, една частна фирма от Тервел. Знаеха помещение, дойдоха, отвориха, даже ние събрахме кметовите с предишния кмет. Тогава те дойдоха на оперативката, разискахме на них хората да дойдат да пазарят, да не отиват града, да съществува, но не издържаха. Мисля, че месец, месец и половина, и като видяха, че не става, затвориха. Имате ли изключен договор за зимно поддържане? Имаме, да. Имаме. Струваме се, че за първи път имате малък такъв договор. Годините назад... Имаме, имаме. Винаги са ви споменавали, че нямате договор. Имаме и миналата година имахме с един местен арендатор, но сега една фирма от Добрич, Танатос, с него имаме. Хората, като мислят, че като направят договор, като не почистят, ние пак сме длъжни да плащаме. Няма такова нещо в закон. Точно това исках да ви попитам, защото ми се струва, че пак бяхте тук, че цялата област беше блокирана. Не, ние не бяхме блокирани, за разлика фирмата веднага си пусна машините, заместник кмета по финансовата част, който отговаря и за машинния парк, нали, той държи връзка с тях. Те веднага влязаха в действие, пуснаха, но държавата я нямаше в лицето на АПИ. Тук е, не знам коя фирма е, има договор, мисля, че Зеленченко. Една машина на АПИ не сме виждали. Нашата мрежа е много разпокъсана. Ние, за да отидем на общински път, нашите машини да чистят, трябва да минат през държавния път. И той като мина, нали, трябва да чисти. Не може отгоре да мине. И така, ние чистихме два дена. И първият ден, като вееше, след обяд, над вечер ги спряхме и двата дена бързо се справихме с общински пътища. Имахте ли бедстващи хора за късно? Нямахме бедстващи хора, само за малко беше затворен пътя, не можахме първия до обяд да пробием, някъде между 1 и 2 часа вече пробихме за север си пътя и това е. Казахте, че всъщност хората си мислят, че като имат договор, това означава, че няма ли много? Например, миналата година, като имах договор с един арендатор, имаше много малко сняг и той не беше се включил, още не беше му влязал сила договор или какво е. И после, като се срещнахме, викам, ще изключим, нали, процедура ще обявим. Ще участваш ли? Не, ви миналата година нищо не ми платите. Викам, ние не плащаме, като няма работа, ние не даваме пари. Ние. На свършена работа се дава, то има процедура. И така е. Нямаме с местни арендатори изключен договор да почистват. Винаги сме имали, преди сме имали с Инстрой. Но миналата година за първ път, аз като станах кмет, исках с арендатори, даже бях ги обиколил. Някои се съгласиха, някои не се съгласиха, после се отказаха и един беше се навил да участва в процедурата, но сега тази година нямаше никой, една фирма от града, Танатос, с него имаме договор. Какво ще бъде най-голямото предизвикателство пред общината през настоящата година? Най-голямото предизвикателство, както пред страната, да се измъкнем от тази пандемия. Просто ние другите неща си изпълняваме. Ето вчера получихме договор в Красива България за училището, ще санираме училището в 190 хиляди, там 50 на 50 на рефинансирането, 50 от нашите собствени. Просто си изпълняваме, заложил капиталовите, нали, питахте преди малко. Акцента е в самия общински център. Значи, не знам, като излезете тук, преди имаше една автогара, която беше огромна по площ. Ние сме съборили, направихме чакалня с отопление, с всичко за хората, защото вече няма много хора да пътуват така да чакат, нали, стотици хора. И тук на място на автогарата ще направим така един мини парк с площадче, с външни фитнес уреди, една детска площадка, с пейки, растителност. Ще стане хубав центъра, да речем, на общинския център. Тук имаме едни гаражи на общината и там сме заложили
ремонт основен. Просто парите тази година, акцента е в самото Крушари. И освен това и в две населени места ще ремонтираме две общински сгради. Каква е общата сума, която заделяте от местни приходи, т.е. собствено финансиране за инвестиционната програма, за капиталната програма? Някъде около 100 хиляди за училище, като отделим, още 100 или 200 хиляди. Последно не са ми дошли разчетите, бях казал там, защото се получават сега, ще получим днеска или утре, ще получим една сума с постановление за пак за училището, за ограда, но тази едната част се води като подпорна стена. И... Но това е пак външно финансиране. Да, външно финансиране, да. Да. Бюджет, аз исках да разбера от местния бюджет. От местния бюджет някъде около 200, между 200 и 250 хиляди предвиждаме наши средства. Автомобилите, които предвиждате да закупите или вече сте ги закупили? Те по кое автомобил в бюджета предвиждаме да закупим за патронажа, за топли обяд. В момента имаме една кола, която по патронаж имаме 80 потребители. Знаете, че във връзка с тази пандемия, ние преди да държавата да сега вече те остана европейски проект топъл обяд, ние бяхме почнали да храним така хората около 80 човека и сега този топъл обяд имаме договор, ще продължи до края на 23-та година и предвиждаме сега в новия бюджет да купим автомобил, още един автомобил за извозване на храната, защото един автомобил е микробус, който е на 23 години и не е добре да се вози с такава кола храната. Макар че храната е пакетирана. И за това сме предвидили в бюджета пари за автомобил. С какви параметри ще бъде този автомобил? Мисля, че параметрите ни този сега в момента имаме Дачия, който е купен по програмата МИК НИС, нали, с Тервал сме МИК, по МИК бяхме го купили, сега със собствен се около 25 000, мисля, че струва един такъв автомобил с ДДС. Ще обявим процедура след като мине бюджетът. А автомобилът, който всъщност за ваше ползване ще бъде служебния, има много интересни параметри, които сте задали. Това е много екстрен. Чак трудно ви екстри. Еми да ми коментирате малко и това. Ми, той е сега ще на 20 февраля една година от как сме закупили Шкода Супер. Сме купили за 67 000 с ДДС кола. Ние имаме една кола закупена 2008 година Тойота, която е на 400 000 км. Имаме една друга кола Hyundai, който беше дарен от Министерството на труда и социалната политика, като беше министър Адемов дари една кола за общината. Той го дари с цел да се ползва от дома за стари хора, но кмета реши тук да остане и това е. Тази кола, която е Toyota от 2008 година, в момента е над 400 000 км. Вие знаете, ние сме отдалечен край и сме далеч от София. Ако не отидем в София да ревем, да плачем за пари и се налага често да пътуваме. Например, за един месец съм пътувал да подписвам два анекса в фонд земеделие. Като отидох да подписвам пари анекс, викам, мога ли да подпиша? Не е готов. На другата седмица се обаждат, идвайте да подписвате. И все пак ми прави впечатление, вярно, че разходът през 2019 година, 19 и 20 декември, но само за 24 часа разходът за гориво е 336 лева. За ходене, както е посочено тук до Министерството на културата. За коя дата е той нещо? 19-20 декември 2019 година. Не знам, нямам представа. Ако съм пътувал, защото съм пътувал много често и с моята личната кола и зареждам тогава съм заредил сигурно бензин, тя е бензинова. Но все пак 336 лева ми се струва много. И не знам откъде се получават, просто не мога да ви отговоря за този въпрос. Имам още един въпрос, направено впечатление. При повишаването на заплатите на кметовете и кметски наместници, да,
по-скоро на кметовете. Да. Едно село. Да. Дяково. Да. Значи през 2019 година неговата заплата е била 760 лева. Вие казвате, че постепенно и постъпателно всички се увеличават. Да, действително, от следващата справка, която гледаме, действително, обаче там, специално на това село, на този кмет, заплатата е намалена с 60 лева, докато на другите растат. Как намалена за 60? Така? Няма такова. Ами, как ще е намалена? 2019 година има 760 лева заплата. Аз мога да ви кажа, че на това село аз не виждам какво да е намален. Там тя е кметица, която е с най-много стаж и в момента тя е като кметица почна пенсионерка. Тя е в момента най-голямата заплата получават всичките. Мога да накарам сега. Това е протоколно решение. Добре, дайте да го видя. Аз сега така ме изненадвате. Аз... 2019 година, нали, имаше избори, има нови кметове. И на всичките кметове заплатите сме ги адекватно сме ги увеличили и сега пак ги увеличихме. Но в момента може да проверите, че тя е в момента с най-голяма заплата. Мисля, че някъде се оформи около 1300 или 230 или нещо, когато тя е пенсионерка, учителка, пенсионерка в Дяково, кметицата. Да, ще ви оставя решенията. Едното от 31 януари 2019 и съответно в края на годината от 19 декември, пак 2019, е видно от решението от Общинския съвет. Аз не съм съгласен, че някъде сме завис. 760 пада на 700 лева. Това ме впечатли. По професия какъв сте, господин Мустаджек? По професия съм... Завършил съм електротехника, ел-техник. Добре, смятате ли, че ако упражнявахте професията си, щяхте да получавате 3720 лева? Не знам, можех и повече да получавам, знам. Аз никога не съм работил професията, имах частен бизнес, занимавах се с земеделие, но после от 2007 година се отказах. Защото не трябва да имаме, като станах председател на Общинския съвет, нито частен бизнес трябва да имаш, нищо лично. Това ли е едно от основанията ви да поискате такава заплата? Тоест... Аз ви казах заплатата, че аз съм увеличил, аз на 300 бях миналата година, 300 беше моята заплата, аз съм направил на моите заместници заплати около 2700-2800. Нали, трябва да съм адекватен, аз взимам решението, аз отговарям, аз от сутринта насам до сега съм подписал сигурно 150-200 документа, всеки ден подписвам, всеки ден, че аз нося отговорност за всяка сутинка, за всеки проект, за всяко нещо аз нося отговорност. Отговорността ми е, мисля, че е реципрочна за заплатата, която получавам. Какъв е ръста на бюджета, който очаквате за настоящата година спрямо предходната? В смисъл как ръста? Като ми предполагам, че очаквате някакъв ръст, защото все пак, нали, тия средства, които ще се разходват, трябва да бъдат от някъде гарантирани. Добре, бе, аз ви казах, ето ви прочетох, сега пак ще го прочета. Ето... Да, какъв е ръст на завишението спрямо предходната година, да ви кажете, като процент? И ви те... Като сума? Значи... Някъде около... Разликата се получава някъде около 500 хиляди. Растеше в бюджета в сравнение с миналата година.